Доста хора. Да, здравейте. Да. Здравейте, аз съм Еди Куско и сега тук ще правим влог. Да, по-бавно като босове. Да, тук сме и с Рокера и Никсъна. Който е одобри, ще знае кой е Никсъна, защото той е много известен пич. Ще прибие всеки, който ми се пречи. Никсън отново се връща тук, за да ти покаже, да видиш кой е шифа тук и да те смаже. Да, и ти ще бъде. И за съжаление метала не е тук с нас. Майка му го вие, защото било студено навънка да не върви сам да ни стига. Абе, лигавни. Не, той не е лигавни, много стига. Да. Много темата ще бъде какви са бъдещи планове за отбора по този канал. Първоначално не съм войно, сега осъзнавам, че с отборна работа ще постигне много повече. Отбор! И да, бъдещи... Ще качиш този клип, ще прибие. Да, ще го кача. И... Утре бъдеш в инвалидна книжка. Значи, бъдеш... Значи Никсъна и Рокера ще правят гейминг клипчета. Не знам аз точно сега ще ги качвам. Те ще изберат кога ги качват. И... Най-малко 10 клипа. Добре, 10. Гралк да пращате или бандикам да пращате. И им кажете, пишете в коментарите отдолу, в Рапса как да им нарязва записа. Вярно много съединява, с моя се съединява, но не е яко. Да натиска, да гледаш цифрите, дали стават жълти или червени през 5 секунди. Сега тук сме в едно изоставено местенце. Да. Върна са ми. Какво БМВ то това? Ако е БМВ. Не е ли Пежо? Да, това е яко. Значи аз ще правя влогването и ще изберем темите, които ми пишете. И да се оподявате, пишете теми, пишете шивани теми. Да. А пък метала ще прави скетчове. Измислили един много таен проект. Кой ще го излъчи? Не им спойлвайте. Да, аз ще излъчи петък. И още по-тания проект, който още в разработки. Следващата година, може би, ще може да се осъществи. Ще бъде хит. Това ще бъде едно от най-доброто. Да. Това ще бъде... Секси циган. Синята е няма. Не. Отдуха, кой ще гледа тези дълги клипчета? Не знам, явно хората им харесват. Сета. И... да. Влога няма го снимам в нас, ще го снимам тук с отбора. Нето, но... Както и да е. Дай да рекламирам Гол-грил, горно-урявката скара, вземете кебабчета, кюфтета, колкото искате. Хоп-топи само за зими 20. Аз сега отивам се взема нещо и... Да. И се наплюскам Пауза. Да, хубаво. Да, сега идваме. Няма се спирам, защото на моя телефон не може да се спира. Изчакайте ме! Окей. Искам един продукт с бурчета. Да. Скоро... Ето го. Гол-грил! Да, рекламираме. Канала ти доста напред само за няколко дни. 4 дни, 10 гледания. 2 сабскрайбера. Това е много добре за мен. Сега това е пусо! Това е много това! Да. Тролея. На който ние няма се качи. И да. Клипът стана малко дълъг. За да ви сега как пресечем. Да, кажете чао на битбокса.